Who let the dogs out? Who let the dogs out? Първа разходка с вашето куче. Паника или удоволствие? Социализацията е тема, която е много разпространена в света на кучетата, както на бебетата, така и на по-възрастните индивиди. И всъщност това за тях означава поетапно излагане на дразнители. Било то хора, кучета или звукове от градската среда. За да бъде разходката ви в града приятна и за двете страни. Чест въпрос от хората, които разхождат кучето си в града е: какво правя, когато насреща ми идва друго куче? Панически дърпам моето, оставям го да го подуши, страхувам се, че ще стане нападение. Какво да правя? Всъщност трябва да знаем 3 важни неща. Първото, което е, винаги трябва да има предварителна подготовка. Второ, и ние, и кучето да сме супер спокойни, за да може всичко да мине плавно. И 3, винаги да гледаме езика на тялото, за да може да преценим дали нашето куче е спокойно в тази ситуация. Ако не е, то се отдалечаваме. Ако е спокойно и дружелюбно, няма никакъв проблем да се видят. Най-важното е предварителното обучение за такива ситуации.